С какво може да се добиете за 29 000 лева от автосалон Респект Auto? Audi A5 S-Line – един изключително елегантен и спортен автомобил. Произведен е далечната 2012 година и е 177 конски сили. Имаме изключително яки Rotor 19 джанти. Добре, нали? Разполага с LED дневни светлини и задължително ксенон. Има си Distronic, система за контрол на дистанцията. Разбира се, има си навигация и старт-стоп система. За повече информация може да посетите нашата локация в град Сливен или да посетите Mobile.bg.